Христос Воскресе, уважаеми зрители! Днес, 1 ноември, телевизия БНТ-2, наживо от катедралния храм паметник Успение на Преста Богородица в град Варна, ще ви предаде Възкресната архиерейска света литургия. Днес в българския празничен календар се празнува паметта на народните будители. Малцина знаят, че това е празникът на свети Иван Рилски, който в църковната памет е останал като първия народен будител. По време на турското робство, пренасенето на мощите на свети Иван Рилски от Велико Търново в София, а след това в Рилския манастир, е било първото движение на свободните българи след падането под турско робство. Това са пренасене на мостите е било съпроводено с всенародна лития. Всички са излизали и са съпровождали мощите, носейки ги на ръце пеша стотици километри. И така българския дух наново се е събудил след тежките десетилетия на падането под робството в първите години на завладяването на Балканския полуостров. По-късно Рилския манастир се превръща в център на българската книжовност и просвета. Там служи и първият български учител Неофит Рилски, който създава заедно с Васил Априлов в Габрово, така наречената Априловска гимназия, първото светско в кавички училище, защото неговия главен учител, ръководител и автор на всичките му книги е иеромонах Неофит Рилски. По време на своето учителстване в Априловска гимназия за 2 години той превежда и Новия завет на съвременен български език, с което поставя така началото на създаването на българския книжовен език. Преди него знаем, че са действали и са служили на българския народ свети Паисий Хилендарски, който възкресява българския дух, като открива в дълбоките библиотеки на Атон и на Карловац сведения за българската история, събира ги в една книга и с тази книга възкресява българската история, споменът за нашето велико минало на царе, патриарси и светии. По неговия път тръгва поп Стойко Владиславов от Котел, който се запознава с Паисий през 1865 година в Котел, където приписва неговата история. Един път с Котелската църква, а по-късно втори път приписва историята за себе си. И тази история остава с него до края на живота му в Букурещ през 1813 година и днес се намира в Букурещката национална библиотека. Тази малка книга пробужда българския дух и в нея има специална глава, посветена на светите славянски учители Кирил и Методи. С разпространението на история славянобългарска възкръсва и почета към свети Кирил и Методи и там, където започва тяхното почитание сред българите, там започва и възраждането на българския дух. На много места се построяват църкви, училища, изписват се икони и започва честването на техния празник на 11 май. Така поп Стойко Владиславов, който по-късно се замонашва и става епископ Врачански, първо в ръкопис, а след това със своите книжовни трудове, поставя началото на българското книгопечатане, когато в 1806 година в град Римник издава първата българска печатна книга, която в традициите на древното средновековно българско просвещение отново е евангелска проповед. По-късно
иеромонах архимандрит Неофит Бозвели, който също е хилендарски монах, създава идеята да се възстанови българската църква и епископ Иларион Макариополски изпълнява това на Великденската акция през 1860 година. Тази година празнуваме 150 години от издаването на султанския ферман през 1870 година, с който е създадена българската екзархия, наследница на Преславската и Търновските патриарши и на Охридската архиепископия. Границите на българската екзархия очертават и границите на Сан-Стефанска България и на българския национален идеал. Благослови, Владико! Благословено е царството на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков! На Господа да се помолим. Литургията започна с архиерейското благословение, защото са отворени царските двери и той благославя пред Светия престол царството на Бог, Отец, Син и Свети Дух, към което днес в Светата литургия ще имаме възможност да се причастим и присъединим с нашата молитва служение. В началото на литургията дяконите пред отворените царски двери казват великата ектения, поредица от прошения, в които се молим за нуждите на целия свят и на църквата. На всяко прошение народът отговаря с думите «Господи, помилуй». Високо просвещение наш митрополит Иоанн, за честото свещенство за дяконството в Христа, да целя църковен клир за всички православни християни, на Господа да се помоли. За благочестивите православен български народ и за христолюбивото ни войство, на Господа да се помоли. Да им се помогне, да се покори под нозете всеки враг и противник, на Господа да се помоли. За този град, за всеки град страна и за тези, които с вяра живеят в тях, на Господа да се помоли. Земните плодове и за мирни времена, на Господа да се помоли. За тези, които плават, пътуват, боледуват, страдат, за плените и за тяхното спасение, на Господа да се помоли. От всяка скръп, гняв, беда и нужда, на Господа да се помоли. Защити, спаси, помилуй, не запази, Боже, с Твоята благодат. Великата ектения завършва с призив да предадем целия си живот на Христа Бога, подобно на Света Богородица и всички светии. Благословена, славна наша Владичица Богородица и Пресвета Дева Мария, заедно с всички свети, нека себе себе с един други го и целят наш живот на Христа Бога да отдадем. Следва първият антифон, който е насочен към Света Богородица и ние пеем по молитвите на Богородица Спасителю, спаси нас. Иконата на Света Богородица, царският образ, се намира винаги отляво на царските двери,
тъй като иконата на Богородица и нейната личност е свързана с въплъщението на Христос и тя е свързана винаги с Него като Негова майка, и затова и ние изпросваме нейните майчински молитви. Пак и пак с мир на Господа се помоли. Защити, спаси, помилуй, запази ни Боже с Твоята благодат. Като поменем заедно всички свети, пресвятата, пречиста, преблагословена, славна Владичица наша Богородица и винаги Дева Мария. Между антифоните се казва малка ектения, която съдържа основните две прошения на великата ектения и призивът да предадем живота си на Христа. Следва втория антифон, който е насочен към Господ Исус Христос, където ние прославяме Неговото възкресение и го молим да ни спаси. Прославяме възкресението на Господа, затова се обръщаме с Него, към Него с думите: Спаси ни, Сине Божи, който възкръсна от мъртвите нас, които ти пеем Алилуя. След това се добавя кратко славословие, слава на Отца и Сина и Святия Дух и пространно изповедание на второто лице на Святата Троица. Песнопението Единородни сини. Единородни Сине и Слово Божие, който си безсмъртен и благоволи заради нашето спасение да се въплатиш от Света Богородица и Присно Дева Мария, неизменно да станеш човек, а като се разпна Христе Божие със смъртта, потъпка смъртта. Ти, който си един от Светата Троица и си прославен заедно с Отца и Светия Дух, спаси ни. Следва третия антифон. В третия антифон ние възпяваме Христовата проповед, която започва с словата на блаженствата, които той казал на планината, когато започнал своето обществено служение. Преди тези слова се казват думите, които казал благоразумния разбойник, когато на кръста се обърнал към Господ и му казал: Помени ме, Господи, когато дойдеш в Царството си. И ние се обръщаме към Христос с думите: Помени нас, Господи, когато дойдеш в Царството си, а след това споменаваме евангелските заповеди на блаженствата. По време на блаженствата се
извършва и малкия вход. Това е тържествено внасяне на Светото Евангелие в църковното събрание, което символизира явяването на Христос на проповед, а и възкресението на Христос и явяването му пред неговите ученици. В Светата литургия архиереят символизира също Христос. Той носи символите на Христовото служение. Големия омофор, това е широката лента, която е прехвърлена през рамото и през врата на архиерея, символизира изгубената овца, която Христос дошъл да понесе и да приеме и да възнесе на небесата. Архиерейската корона символизира Светото Евангелие, което трябва да бъде винаги върху главата на архиерея и да бъде негов водач. И архиерейския жезъл, който архиерея държи по време на богослужението, символизира неговата пастирска власт и задължение да наставлява и да води Христовото стадо и да го охрани с Словото на Светото Евангелие. Архиерея целува Светото Евангелие, а след това призовава всички ние да се поклоним пред Христос, който символизира Светото Евангелие. Архиереят благославя народа с три кири и дикири. Това са двусвещник и трисвещник, които символизират истините, които Христос ни открил със своята проповед. Първата истина, богоспасителна и просвещаваща всеки човек, това е вярата в Святата Троица. А втората истина е това, че Исус Христос е Бог и човек и че в Него са съединени неизменно, неслитно и неразлъчно Божествената и човешката природа. Когато архиереят влезе в алтара, той приема кадилница и кади първо Светия престол, след това целия Свети алтар, което символизира това, че Христос при своето възкресение и възнесение на небесата до днеска ходатайства за нас и се моли пред Бог Отец. Кадението в литургията и в богослужението символизира две неща. От една страна това е молитвата на християните, която се издига към небесата като благоуханно кадило, приятно за Бога, тъй като е съпроводено с вяра и смирение. И от друга страна кадилният дим символизира благодата на Светия Дух, която се подава на всички, които искрено и чисто се молят и която ослажда душата с благоуханието на благодата на Светия Дух. Докато архиереят кади целия храм, народът пее Възкресния тропар. Това е песнопение, в което се възпява Христовото възкресение, тъй като всяка неделя за църквата е една малка пасха, един малък велик ден, в която ние отново и отново влизаме в радостта на Христовото възкресение. Предстои пеенето на
Светли святата песен, Свети Божи, Свети крепки, Стри смертни, помилуй нас, която пеят непрестанно ангелите на небесата. Архиереят в това време подготвя народа за тази молитва, като чете специална молитва, молитва на Тресвятата песен. Боже свети, който пребъдваш между светиите, и когато с Тресвята песен серафимите възпяват и херовимите славословят, и комуто се покланят всички небесни сили. Ти от нищо си направил всичко, създал си човека по твой образ и подобие и си го украсил с всички твои дарования, и ти даваш на просещия премъдрост и разум и не презираш съгрешилия, но си отредил покаяние за спасение. Ти си сподобил нас, твоите смирени и достойни раби, и в този час да застанем в светия твой храм и да пренесем дължимото поклонение и славословие. Сам ти, Владико, който приемаш от твоите небесни сили Тресвятата песен, пресети от нас Тресвятата песен и ни посети с твоята благост. Прости ни всяко волно и неволно съгрешение, освети душите и телата ни и ни дай всякога при всички дни на живота си да ти служим свято и без грях да възнасяме слава на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. На Господа да се помоли. Свят Боже наш, на Тебе, Отца и Сина и Святия Дух, въздаваме слава сега и винаги. И во веки веков. По време на архиерейската литургия тези думи, възгласът на молитвата, която чухте, които казва архиерея, са първите думи, които той казва в Светата литургия. С Тресвятата песен ние се каем за нашите грехове и молим Бог да приеме въпреки нашите грехове, нашите славословия, както приема славословията на ангелите, които нямат никакви грехове. Тресвятата песен представлява и подготовка за четенето на Словото Божие, на апостолското и евангелско четиво, които се полагат на всяка литургия. Служение, Тресвятата песен се пее 9 пъти поред от народа и от олтара, което символизира съединението на славословието между хората на земята и ангелите на небесата. Призри с небесе и виж, и посети виноград се и утверди, и его же насъди десница Твоя. Святи Архиереят благославя народа с светлината на Евангелието и на вярата в Светата Троица
и изпросва от Бог грижата за това духовно лозе, което е насадено от Неговата десница. Господи, Господи, погледни от небето и виши, посети, благослови, усъвършенствай това духовно лозе, което Твоята десница насади. С думите Господи, спаси благочестивия, някога в Светата литургия в Византия е бил посрещан императора и затова архиереят го е благославил с кръста. Днес това е останало като остатък от древната императорска литургия. Следва четенето на апостолското четиво, което винаги се чете в центъра на храма сред народа, което показва проповедта на апостолите, които са отишли след възкресението на Христос по цялата земя, за да проповядват благата вест за Неговото възкресение и за опрощаването на греховете, а след това следва и самото евангелско четиво. Мир на всички! И Духови Твоему прокимен глас четвърти, към светите, които са на земята и към Твоите избраници, Господи, всичкото ми желание е. Винаги виждах пред себе си Господа, защото Той е от дясната ми страна, няма да се поклатя. Из първото послание на светия апостол Павла, до коринтяни чтения. Братя, вие сте тяло Христово по отделно членове и от вас Бог постави в църквата първо апостоли, второ пророци, трето учители, после такива, които имат силни чудотворни и дарби за лекуване. След това застъпници, управници и такива, които да говорят разни езици. Нима всички са апостоли, нима всички са пророци, нима всички са учители, всички ли са чудотворци, всички ли имат дарби да лекуват, всички ли говорят езици, всички ли са тълкователи. Показвайте ревност за по-добри дарби, и аз ще ви покажа път още по-превъзходен. Да говорят всички езици човешки, дори ангелски, щом любов нямам, ще бъда меч, що звънки, или кимвал, що звека. Да имам пророчески дар, да знае всички тайни, да имам пълно знание за всички неща, и такава сила вяра, че да мога и планини да преместям. Щом любов нямам, нищо не съм. И да раздам всичкия си имот, да предам и тялото си на изгаряне, щом любов нямам, нищо ме не ползува. Любовта е дълготърпелива, пълна с благост, любовта не завижда, любовта се не превъзнася, не се гордее, не безчинствува, не дири своето, не се сърди, зло не мисли, на неправда се не радва, а се радва наистина. Всичко извинява, на всичко вярва, на всичко се надява, всичко претърпява. Любовта никога не отпада. Къде е то? Преди четенето на Евангелието е отдаване на почет на Словото Божие, а в същото време и означава благодатта, която се вселява в душите чрез всички слова, изречени от Господа, които са спасителни за всички хора.
благослови, високопросвященнейше Владико, Боговестителя святаго хвального и всехвального, апостола евангелиста, Луки. Бог молитва ми святаго славного, всехвального, апостола евангелиста Луки, да даст тебе глагол благовествующего силу и вдогою, во изпълнение Евангелия возлюбеного Сина Своего, Господа нашего Иисуса Христа. По време на четенето на Светото Евангелие, архиереят сваля архиерейската колона, която символизира точно това Евангелие, и слуша Евангелието с наведена глава, като всички християни. От Луки, Святаго Евангелие, чтение. Рече Господ, някой си човек беше богат, обличаше се в багреница и висон и всеки ден пируваше бляскав. Имаше тъй също един сиромах на име Лазар, който с трупав лежеше при вратите му и петимен беше да се нахрани от трохите, що падаха от трапезата на богаташа. И псетата прихождаха, та ближеха с трупите му. Умря сиромахът и занесоха го ангелите в лоното Авраамово. Умря и богаташът и го погребаха. И в ада, когато беше на мъки, подигна очите си, видя Авраама отдалече и Лазаря в лоното му и като извика рече: Отче Аврааме, смили се над мене и прати Лазаря да намокри краят на пръста си във вода и да ми разхлади езика, защото се мъча в този пламък. Авраам пък рече: Чедо, спомни си, че ти получи вече доброто си приживе, а Лазар злото. Сега пък той се утешава, ти се мъчиш. Освен това, между вас и нас взе и голяма пропаст, та онези, които искат да преминат от тука при вас, да не могат, тъй също и от там към нас да не преминават. А той рече: Молите се тогава, отче, прати го в бащината ми къща, защото имам петима братя, та да им засвидетелствува, за да не дойдат и те в това място на мъката. Авраам му рече: Имат Моисея и пророците, нека ги слушат. А той рече: Не, отче Аврааме, но ако някой от мъртвите отиде при тях, ще се покаят. Тогава Авраам му рече: Ако Моисея и пророците не слушат, той да възкръсти някой от мъртвите, няма да се обетят. Мир ти, благовествующе Бо! Думите «Слава Тебе, Господи, слава Тебе» означават нашата вяра, че чухме словата на самия Господ. Обичани Господа, братя и сестри, току-що прозвуча една от известните притчи в свещеното писание на Новия Завет, според евангелист Лука в това Евангелие, притчата за богаташа и бедния Лазар. Отново пред нашия зор се поставя въпроса за богатството и бедността. Онова, което много пъти в различно време, чрез различни духовници, проповедници, Святата Църква е благовестила. Все пак обаче в тази притча има много съществени и важни моменти, които заслужават внимание. На пръв поглед погледнато, ние виждаме два образа,
които живеят по различен начин, така или иначе завършват живота си чрез смъртта, независимо от своя живот, и имат различна участ вече в вечността. За богаташа не е споменато име. Той просто е богат човек. Господ обаче разпознава бедния Лазар и го назовава по име. Когато се замислим за състоянието на човека въобще и за значението му, за идването му в света, ние знаем, че Бог сътвори човека и създаде едно прекрасно творение и го постави да властва на този свят. Бог вдъхна в човека жива душа, дихание за живот. И човека стана жива душа. Човека има и прекрасно тяло, и прекрасна душа. Човек има съвест, има ум, има разум, има разсъдък. В богословски смисъл правим различаване на всички тези неща между ума, разума и разсъдък. Човек има свободна воля. Човек има свобода. След грехопадението обаче, човекът, който е създаден по Божи образ и има великата задача да се богоуподоби, в резултат на прародителския грех потъмнява съвестта, ума, сърцето и всичко това води до едно особено тежнение, което спуска върху погледа на човека една завеса, която не позволява човек всеки път да види себе си и да види и усети Божието присъствие. Затова и даването на име на даден човек след като се роди изразява именно най-върховна цел на човека да се богоуподоби, да има цел в своя живот, да има същност в своя живот, да има изпълнение на мисия в своя живот. Затова и от древни времена християните са давали на своите чада християнски имена, които съответстват на определени светии, които са поживяли така при земния си път, че са достигнали святост. Тоест Лазар е назован по име. И тук различието в вечността и състоянието на човека в вечността, тази перспектива се обръща. Ако Лазар е много беден и стои и проси при портите на богатия човек и е целият в рани, в струпе и стига до онова унижено положение, самите кучета да ближат неговите рани, изразява една тежест на състоянието на човека в неговото социално положение. Обаче онова, което е по-съществено да знаем, че въпреки това Лазар беше човек смирен. Той имаше своите добродетели. Тоест, не бедността го отпрати в блаженната вечност, а старанието в неговия живот. А то в какво се изразява? Смирението, огромното търпение и благодарността към Бога, която имаше бедния Лазар. Никого не похули, нямаше ропот срещу Бога и така както беше, така както си е сложил неговия живот, в тази крайна бедност той преживя и изпълни своя дълг. Той понесе с достоинство своя кръст. Това беше неговия кръст на голямата бедност и страдание в резултат на бедността. Затова той наслади блаженната вечност. Другия човек беше поставил в основата на своя живот
именно това хедонистично начало във всеки един момент и във всяко едно време максимално да задоволим своята плът, да обличем с най-хубавите одежди, да изпълним много неща, които в възгледа на хедонистите водят към щастие, обаче това е едно грубо проявление на плътския човек. И всъщност какво? Той получи другата вечност, не блаженната, но не заради това, че беше богат, а защото не съумя да изпълни нещо същностно. Не можа да изпълни своя дълг към ближния. Тоест той преминаваше покрай този човек и даже го не позна. Той не познаваше този човек и не му помогна с нищо, макар че онзи човек беше пет имен да се нахрани от трохите, що падаха от неговата трапеза. Тоест, живота на човека тук на земята е изключително важното условие, което предполага неговото състояние в бъдещия век, в вечността след смъртта. Защото вечността може да бъде блаженна, но може да бъде и вечност за вечно осъждане. И ние виждаме какво се случва след смъртта. Богатия човек изпита голямо страдание. И той позна Авраам. А в лоното Авраамово, т.е. в Царството Божие, вече беше Лазар. Той там позна и Лазар. Но след смъртта. И помоли Лазар да се допре, да допре пръста си до вода и да разслади устните му. И един от светите отци, знаменателен със своето творчество, със своя духовен живот, преподобния Френ Сирин говори, че именно това страдание е онази разкаяност след смъртта, която по своята същност е безполезна. Защото човек съжалява за греховете, които е сторил при живе и че не е употребил покаянния подвиг да залечи греховете си и се разкаява след смъртта, но нищо не може да направи. И това разкаяние, което в своята същност е безполезно, пренася огромното страдание на този богат човек. Следователно, ние конституираме живота си съгласно Бога, Неговите заповеди, по отношението си към нашите ближни. Единият човек понесе кръста си, другия живя прекалено безмислено тук на земята, нямаше покаяние и съответно заслужи онова, което сам си стори сам. И затова големия въпрос е, когато говорим, че Бог е милостив, чедолюбив отец, някои биха задали въпрос, как се съчетава това милосърдие и милостта Божия с адските мъки. Тя по никакъв начин, Божията милост, не може да се съчетае с адските мъки. Нашето коворосърдечие, нашето изключително духовно ослепяване, нашето греховно житие може да се отнесе. То се отнася към вечните мъки и към онова, което се описва в задгробната участ на богатия човек. Много пъти тук са правени различни разсъждения. Нито бедността може да помогне много на човека и да го вложи в Царството Божие, нито богатостта или имането на множество материални средства може да бъде пречка. Да, тя е, понякога се явява пречка за влизането в Царството Божие, защото по-лесно камила, казваше мини пресигляни уши, отколкото богат да влезе в Царството Божие. Да, обаче, тук пак отнасяме въпроса към отношението. Ако човек си изгради идол
във всичките тези пари и във богатостта я постави на пиедестал и живее само заради нея, т.е. няма разкаяно житие, да, той наследява онова, което сам си изработва тук на земята. Но ако човек е богат и има покаяние, има дълбоко чувство по Бога и е изключителен дарител, и не само, помага на човека най-важно, проявява своята човечност, богатството не му пречи. Затова в този смисъл на всичко това, за което говорихме, ние виждаме едно проявление именно на два образа, които и в нашия свят съществуват твърде ярко и твърде значително. Днес е деня на народните будители. И ако се размислим за този ден, ще видим, че за България, за нашата страна, за нашата родина, до голяма степен народните будители са били тези, които са свети човеци. Светците. Още от времето на свети цар Борис Михаил Покръстител български, лика на светите седмочисленици, преподобният и богоносен отец Йоан Послужител Рилски чудотворец, човека на духа, чиято памет преди 1968 година в България се е чествала на този ден и не случайно този ден в онова време, свързвайки се с неговата памет, се избира за ден на народните будители. Значението на свети Йоан за целия духовен живот в светото православие след него, примера, който е даден на пустиничество, преподобническо житие, изключително уникален и много същностен и важен. И оттам насетне свети патриарх Евтимий и Търновски, книжовната дейност на всички онези човеци, онова, което се случва след падането на Търновската патриаршия, преподобни Паисий Хилендарски, свети Софроний Врачански, онези мъченици, които дават живота си за вярата в Христос, било баташките мъченици, било новоселските мъченици, било всички преподобни отци и майки, като преподобна Петка Търновска. За да стигнем до ония момент днес и да кажем, всъщност ние днес имаме ли нужда да честваме този ден? Народът ни събуден ли е или не е събуден? Ако попитаме множество интелектуалци, ще кажат, че народът е събуден. Но тук това събуждане е свързано с живота на човека в Христос. Тук не зависи от възрастта, това не зависи от положението на човека, зависи от неговото му отношение към Христос. Затова учители, книжовници, библиотекари, журналисти, писатели, философи, богослови, творци на наука, изкуство, на културата, разбира се, всеки в своето място може да бъде будител, ако живее праведно и благочестиво. Ако правилно конституира своя живот по Бога и съобразява всичко с Божиите заповеди и с Богочовека Христос. Ако такъв човек, независимо от своето звание, и най-обикновеният труден си човек, след като има тези християнски добродетели, и ги носи в себе си, и ги проявява всеки дневно, ежечасно, ежеминутно, той е достатъчният пример за всички останали ближни. И той се явява съвремен будител в съвременното общество, дълбоко секуларизиран, дълбоко отделило се от Бога. И във възпитание, и в християнска нравственост, и в виждането на Богочовека Христос. Духовна слепота имаше в предишните векове, но ние бяхме векове на робство. Следващите моменти, когато човек извоюва свободата си, бяха сложни, противоречиви, изключително тежки моменти в нашата история. Но именно духът е този, който животвори
И именно духа и живота в Светото православие е това, което ни крепи. Затова в днешния ден, приключвайки своето слово, се обръщам към всички вас. В дни на изпитание, на вредоносното проветрие на коронавируса, когато множество хора се задъхват, ми се ще отново да цитирам думите на преподобни Софроний Атонски. Когато дишаш, мисли за онези, които се задъхват. Честит и благословен празник! Уважаеми зрители, чухте проповедта на Негово високо просвещенство Варненски и Великопреславски митрополит Йоан върху евангелското четиво. След проповедта и четенето на Евангелието следва молитва на цялата църква. Бог да ни даде сили да живеем според Светото Евангелие по Неговите думи, че без Него не можем да правим нищо. Господи, Съдържателю Божи на цвете ни, молим се, чуй, не помилуй. Помилуй нас, Боже, по Твоята велика милост, молим се, чуй, не помилуй. Още се молим за благочестивия и православен български народ и за христолюбивото наше воинство, за тяхната мощ, победа, пребъдване, мир, здраве, спасение и най-вече нашия Господ Бог да им помага и съдействува във всичко. Още се молим за високо просвещеншия наш митрополит Йоан, за нашите братя, свещеници, свещеномонаси, свещенодиакони и монаси и за цялото наше братство в Христа. Още. Още се молим за божените и незабравими съзители на този свят храм. При прошенията на дякона народа се моли с тройно Господи помилуй, което показва усилената молитва, а в същото време и свещеника чете молитвата на усърдното моление в олтара. Всички благочестиви, православни християни, на това място се поминават и имената на живите и на починалите, за които църквата се моли и възнася обща молитва. Добротворците в този свят и съчестен храм, трудещите се, пещите, присъстващите в него люде, които очакват от Тебе велики и богати милости. Защото си милостив и човеколюбец Бог, и на Тебе, Отца и Сина и Святия Дух, въздаваме слава сега и винаги, и во веки веков. Амин. Помилуй ни, Боже, по великата си милост, молим Ти се, чуй ни, помилуй. Следва специална ектения за починалите, в която църквата моли за опрощаване на греховете и за даряване на Царството Божие на починалите. Блаженно починалия и преснопаметен Амфилохий и митрополит при Черноморски и Приморски и да му прости всяко воло и не Негово високо пресвещенство възнася молитви за Черногорски и Приморски митрополит Амфилохий, който се упокои на 30 ноември. 30 октомври тази година и ще бъде погребан днес в Подгорица, в столицата на Черна гора. Негово високо пресвещенство митрополит Амфилохий беше голям приятел на Българската църква и на Варненска митрополия. Посещавал няколко пъти седмицата на православната книга, а също така Варненска митрополия издала неговия основен труд «Основи на православното възпитание». На Господа да се помолим. Боже, на духовете и на всяка плът, който си победил смъртта, сразил си дявола и си подарил живот на Твоя свят,
Сам Ти, Господи, упокой душата на починалия Твой раб, блаженно починалия и преснопаметен Амфилохий, митрополит Черногорски и Приморски, новопредставлен, място светло, място злачно, място покойно, дето няма болест, скръп и въздишка, като благи човек любим по-прости всяко съгрешение, което е сторил с дума или дело или мисъл, тъй като няма човек, който да живее и да не съгреши. Единствен Ти, Господи, си без грях, Твоята правда и правда вечна е Твоето слово и истина. На Господа да се помоли. Защото Ти си възкресението, животът и покоят на починалия Твой раб, блаженно починалия преснопаметен Амфилохий, архиерей новопредставлен, Христе Боже наш, затова на Тебе възставаме слава, без началният Твой Отец и Пресвятия Твоя... Митрополит Амфилохий беше ученик на преподобния Юстин Попович, който вече е канонизиран от Сръбската църква, а докато е студентствал в Атина, където пише докторат, е бил ученик на Стареца Паисий на Света гора, който също е канонизиран от Вселенската патриаршия. Така че този велик иерарх, с който ние се разделяме днес, водеше Сръбската църква в Черна гора в най-трудния период от атеизъм към вяра. Той завари най-атеистичната част на бившата Югославия и възроди в нея църквата до най-високо духовно ниво. След неговото светителстване там има множество манастири, издателства, телевизия, радио и Черногорската църква успя да победи атеистичната власт, която се опитваше да създаде разкол в Черна гора, и на миналите избори през август месец тази власт падна, след като в най-трудните месеци на годината по време на коронавируса и на зимата, всяки ден черногорците излизаха да протестират, водени от своя архиерей, точно защото властта се опитваше да раздели църквата и да й отнеме всички възможности да извършва своята евангелска длъжност в Черна гора. Бог да прости митрополит Амфилохий и да го всели в своето царство и един ден по неговите свети молитви да приеме и нас. Започва пеенето на песнопението Иже Херовими. Това е втората ангелска песен, която се пее в Светата литургия. Първата песен беше Трисветата песен, а тук се пее Херовимската песен. Херовимската песен е Алилуя, Алилуя, Алилуя. А ние се подготвяме да изпеем тази песен с думите. Ние, които таинствено изобразяваме херовимите и пеем на Трисветата песен на Жълтореща Троица, нека сега отложим всяка житейска грижа, за да приемем царя на света, на славата, когато ангелските чинове невидимо тържествено носят. Алилуя, алилуя, алилуя. Предстои да се извърши таинството Евхаристия. Първата част на Светата литургия беше центрирана и насочена към проповедта и четенето на Словото Божие, а втората част на Светата литургия представлява таинството Евхаристия, което е таинството на цялата църква, когато верните принасят на Бога своите дарове, благодарствената молитва, а след това се причастяват с тялото и кръвта Христови за опрощение на греховете и за вечен живот. По време на Трисветата песен свещеника кади, като започва първо от ляво на Светия престол, където се намира подготвените преди литургията хляб и вино със специална молитва подготвени и които предстои да се принесат. След това се кади Светия престол, на който те ще бъдат принесени, а след това се кади и народът, който е принесъл тези дарове. Това кадение показва единството на църквата в Христовата жертва, което е извършено благодарение на смъртта на кръста на Христос, където Той е опростил
греховете на хората и е премахнал преградата между нас и Бог. По време на това песнопение се извършва и Великия вход, тържественото пренасене на даровете на църквата от предложението от проскомидията, където са подготвени преди началото на литургията на Светия престол. Когато служи архиерей, той не участва в Великия вход, а приема даровете на солея, на стъпалата на олтара и като поменава тези, които са ги принесли и тези, за които се принасят, ги поставя на Светия престол. В този случай архиерея представлява Христос, който приема нашите дарове и ги принася на своя Отец, а нашите дарове са просто проява на нашата благодарност и на нашата вяра в Неговата любов, проявена чрез кръстната жертва. Свещениците се покланят на Светия престол и отиват отляво на Светия алтар, за да вземат участие в Великия вход. Великия вход, освен пренасенето на даровете, символизира и погребението на Христос, което е извършено в тишина, с дълбока скръб от Неговите най-близки хора, които след това Бог е превърнал тяхната скръб в радост, когато им е показал Христовото възкресение. Тъй като архиереят в началото на литургията не участва в подготовката на даровете, то в този момент той поменава и своите близки и всички, които иска да помене при подготовката на даровете за пренасенето, а след това благославя и свещениците да извършат Великия вход. Дяконите носят напред даровете, след това свещениците, а останалите свещеници носят знаците на Христовите страдания, тъй като, както казахме, Великият вход символизира погребението на Христос, принасянето на Неговото тяло от кръста в гроба. На Светия престол, който виждате в центъра на иконостаса, зад отворените царски двери, стои специална покривка, наречена антимис, на която е изобразен гроба на Христос и Неговото погребение. Затова и дискуса и потирът, в който са хляба и виното, се поставят точно на мястото на гроба на Христос, тъй като Светия престол символизира гроба на Христос, място на Неговото погребение, но и на Неговото възкресение. Затова и гроба на Христос е нарече извор на новия живот. Във връзка с пандемията, архиереят е благословил малкия и великия вход да се извършват по солея. Архиереят къди отдава почет на даровете, а след това ги приема от дякона и поменава първо духовната, след това светската власт. Патриарха Българского, митрополита Софийского и Святейший Българский Синод, со освещеневим клиром и богохранимо их паствею, без свещенечески, дяконски и монашески чин, да поменеет Господ Бог во царстве своем, всегда ныне и присно и во веки веков. Весь благочестивый и православный болгарский народ, правительствующий Святой Христолюбивое воинство,
напоменет Господ Бог во царстве Своя, всегда ние и присно и во веки веков. Прошението, с което архиереят поменава всички, е Бог да ги помене в своето царство. Тук не се молим за някакви земни дарования, а за вечното спасение на всеки от нас. Блаженно почивших и преснопаметних православних царей българских, блаженно почившего освободителя нашего императора Александра Николаевича и всех православных вождей воинов, падших на поле брани, за вероосвобождение отечества нашего, да поменеет Господ Бог во царстве Своем, блаженно почивших екзархов българских Антима и Йосифа и Стефана, блаженно почивших и преснопаметних патриархов българских Кирила и Максима, блаженно почивших варненских и преславских архиереев Симеона и Иосифа и Кирила, митрополита Варненского и Великопреславского, и всех от века почивших архиереев, иереев, дяконов, монахов и православних християн, да поменеет Господ Бог во царстве Своем, всегда, ныне и пришно и во веки веков. Титурок приложников, дарителей и благоукрасителей святаго храма сего, предстоятеля, свещенослужителей, настоятелей, всех труждающих се, поющих и служащих во святел храме сем, да поменеет Господ Бог во царстве Своем, всегда ныне и присно и во веки веков. Вас и всех благочестивих и православных християн, да поменеет Господ Бог во царстве Своем, всегда ныне и присно и во веки веков. Иконоста, протерейства и ерейства, също дякоста. Поменеет Господ Бог во царство. Архиереят поставя потирът на Светия престол и след това се завършва херувимската песен от народа, а той чете специално молитвата на приношението на даровете, като моли Бог да приеме нашите дарове и да ни удостои да извършим таинството на Светата Евхаристия и да се причастим с тялото и кръвта на нашия Господ Исус Христос. Цялата църква да се помоли за предложените дарове и изрежда духовните дарове, които очакваме да получим чрез служението на Таинството Евхаристия. За да се избавим от всяка скръб, гняв, беда и нужда, на Господа да се помоли. Спаси, помилуй и запази, Боже, с Твоята благодат. Целият ден да бъде съвършен, свят, мирен и безгрешен, от Господа да проси. Ангел на мира, верен наставник, пазител на душите и телата ни, от Господа да проси. Освобождаване от греховете и прегрешенията ни,
от Господа да проси. Доброто и полезното за душите ни, мир за света, от Господа да проси. Завършим останалото време от нашия живот в мир и покаяние, от Господа да проси. Християнска безболеса, непосрамена, мирна кончина на нашия живот и добър отговор пред страшният Христов съд, от Господа да проси. Поменем при Светата, при чиста, пребогословена, славна наша Владичица, Богородица и Преснодева Мария, заедно с всички свети, нека сами себе си един другиго и целят наш живот на Христа Бога да отдадем. След като принесохме даровете на църквата, следва подготовката на християните за извършването на Таинството Евхаристия. Тази подготовка включва взаимното помирение, защото Господ казва, ако принасяме жертвата си и имаме вражда с брат си, да оставим жертвата и да отидем да се помирим с него. А след взаимното помирение следва и изповядването на символа на вярата, защото без да имаме вяра в Бога, не можем да му служим. Се възлюбим един другого, в един мисли да изповядваме. Народа казва Отца и Сина и Светия Дух, единосъщната и неразделна Троица. В този момент всички в ултара се целуват и се разменят целувката на мира, а всички в храма трябва да се в мир. Започва символът на вярата. На всичко видимо и невидимо и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несуховен, единосущ Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе в небесата и се воплоти Духа Света и Дева Мария и стана човек и прераснат за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според Писанията и възлезе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде с слава да седи живи и мъртви и царство не ще има край и в Духа Света, Господа, животворящи, който Отца е Божия, но заслуган и позван на равно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците, в нас вярва, съборна и апостолска църква, изповядване на обрещение, съпрощаване на греховете, чакаме възкресение и живот в бъдещия век. Амин. Да стоим добре, да стоим със страх, да внимаваме, за да принесем в мир светото възношение. Сила,
мира са жертвата на хвалението, изразяват смисъла на нашата благодарствена жертва. Да бъдат всички вас. Да издигнем сърцата си нагоре. Да благодарим на Господа. С думите от посланието на апостол Павел към коринтяни, второто, архиереят ни призовава да започнем евхаристийната молитва. После призовава всички да издигнем сърцата си нагоре при Господ Исус Христос отдясно на Отца, а след това ни призовава да благодарим на Бога. В този момент започва и евхаристийната молитва, благодарствената молитва на цялата църква, която възнася архиереят от името на всички нас и в която благодари на Бог за всички видими и невидими, знайни и незнайни благодеяния, които са извършени към нас. Архиереят благодари за това, че Бог е приел от нас тази служба, макар на него постоянно да му служат и пеят и да го възхвалят светите ангели с думите им: Свят, свят, свят е Господ, Савоот, пълно е небето и земята с неговата слава. А ние добавяме думите: Осана във висините, спаси ни на небесата, Господи, благословен е идещия, който има, идва в име Господне. Това са думите на еврейските деца, с които те посрещнали Исус Христос при неговото влизане в Йерусалим. После архиереят възпоменава тайната вечеря и думите, които Христос казва към своите ученици, когато установява за пръв път таинството Евхаристия, което ние изпълняваме и до днес. Вземете и ящете, това е моето тяло, което за вас се преломява за опрощаване на грехове. Кръстната жертва е най-голямото нещо, за което благодарим на Бог. Това е моята кръв на новия завет, която за вас и за мнозина се пролива за опрощаване на грехове. За това, че Той е изпратил Своя единороден Син, който да страда и да умре за нас, та никой от тия, които вярат в Него, да не умира и да има вечен живот. От всичко, което е Твое, принасяме на Тебе. За всички и заради всичко. Цялата благодарствена молитва се събира в думите: тези Твои дарове, от всичко, което е Твое, принасяме на Тебе, за всичко и заради всички. Тоест, ние не принасяме на Бог нещо наше, а принасяме Неговото. Принасяме го заради всичко, което Той е направил за нас и заради всички хора на земята, тъй като жертвата на Христос е всечовешка и всекосмическа и докосва живота на всяко творение и на всеки човек. Още ти пренасям. Тая словесна и безкръвна служба и просим и молим и умолявам. Изпрати Твоя Свети Дух върху нас и на тия, притежащи дарове и сухарни облеци, честое тело Христа Твоего. Амин. Еже в чаши си честное кръв Христа Твоего. Амин. Приложи Духом Твоим Святим. Архиереят се моли Бог Отец да изпрати Светия Дух над нас и над предложените дарове, така че Бог да освети чрез Своя Дух хляба и да го превърне в тялото на Своя Христос и това, което е в чашата, виното размесено с вода, в кръвта на Исус Христос, пролята за спасението на света. След като даровете са осветени,
Пред нас е самия Господ и затова архиереят му дава почет с кадение и казва: ходатай се на молитва, която се моли за цялата църква, като на първо място поменава Пресвета Богородица, Свети Йоан Кръстил, всички пророци, всеки праведен дух, завършил във вяра и надежда за възкресение, а след това споменават и живите. Сред живите на първо място се споменава духовната власт и в случая архиереят поменава Светейшия български патриарх, Светейшия синод, а свещениците поменават архиерея, като просят пред Светата жертва Бог да му даде да живее в мир, дългоденствие и да преподава право Словото на Христовата истина. Нафората, това е остатъкът от хляба, който не е използван за Светото Таинство и който ще се раздаде на християните, които не са се причастили вместо Светото Причащение. Това означава и думата анафора, вместо даровете, вместо предношението. Помени Господи, Святейшего Отца нашего Неофита, Патриарха Българского, Митрополита Софийского и Святейший Българский Синод, и же даруй Святей Твоей Церкви в мире целих, чести, здрави, благодействующих, правоправящих Слово Твое, истиди. С този възглас завършва евхаристийната молитва и започва последната част от литургията, подготовката за Светото Причащение и пристъпването към причастието. Като поменахме всички свети. Дяконът отново ни призовава да се помолим на Бог за духовните дарове, които да получим чрез Светото Таинство Причащение. За принесените и осветени драгоценни дарове на Господа да се помолим. За да ги приеме нашия човеколюбец Бог, светия над небесен и мислен свой жертвеник,
като мирис на духовно благоухание, да ни изпрати Божествената благодат и дара на Святия Дух на Господа да се помоли. За да се избавим ние от всяка скръп, гняв, беда и нужда, на Господа да се помолим. Защити, спаси, помилуй, запази ни Боже с Твоята благодат. Целият ден да бъде съвършен, свят, мирен и безгрешен, от Господа да просим. Ангел на мира, верен наставник, пазител на душите и телата ни, от Господа да просим. Прощение и освобождаване от нашите грехове и прегрешения от Господа да просим. Доброто и полезното за душите ни, мир за света от Господа да просим. Да завършим останалото време от живота ни в мир и покаяние от Господа да просим. Християнски свършек на живота ни, безболезнен, непострамен, мирен и добър отговор пред страшното Христово съдилище от Господа да просим. Като изпросихме единството на вярата и общение със Святия Дух, нека сами себе си един други го и целият наш живот на Христа благодат. Подготовката за Святото Пречестение завършва и с молитвата Отче наш. И удостойни Владико, с дързновение да усъдно, да се осмеляваме да призоваваме Тебе, Небесния Бог Отец, и да казваме: Отче наш, воинно си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не ни бъде послушение, но избави ни. Защото Твое е царството и силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Мир на всички! Преклонете главите си пред Господа. С думите «Мир на всички» започва всяка нова част на Святата литургия. Сега започва Светото Пречещение. Преди Светото Пречещение се въздигат даровете високо с думите да внимаваме, светинята е за святите. Светинята е за святите. На което народът отговаря с думите, че единственият свят е Господ Исус Христос и само Той е достоен да бъде чист и да прославя Бог Отец. Уважаеми зрители, с това завършва днешното предаване на телевизия БНТ 2 на днешния ден, 1 ноември, празника на народните будители. Телевизия БНТ 2 наживо от катедралния митрополитски храм паметник Успение на Преста Богородица в град Варна ви предаде възкресната света литургия, която отслужи негово високо преосвещенство варненски великопреславски митрополит Йоан. Пожелаваме ви приятен ден. Останете с програмата на телевизия БНТ 2.